Аз съм Иван Алексиев от DreamTech и сме младо българско инди студио. Инди идва от Independent, това значи не разчитаме на публишери за нашите игри. Търсим си собствено финансиране и собствени средства, за да правим, нали, игрите си. И в момента разработваме първата си комерциална игра, която ще продаваме фактически. Аз и Митко, другото момче, които сме основателите на екипа, от 7 години правим това, като при 7 години различи бяхме пълни аматьори. Ние започваме от нулата, нямаме професионално образование. Това съм фотограф, той е учил малко мултимедиа в училище, но взето всичко, което сме учили, си учили сме и се развиваме със собствени средства на собствени начала и това просто ни стъста към гейм разработката ни кара напред и фактически след 7 години вече имаме, нали, имаме около 8 члена в екипа. Когато работиш с някого върху това, което ти си мечтава да работиш, много по-добре се развиваш, защото чисто приятелство и любов към това, което правим, ни кара да вървим напред. Иначе страшно трудно е в този бизнес да тръгнеш без нулата. Парите, които се изискват, трябват и лицензии, трябват и тук-таме разходи за реклами, за така нататък. Ето сега, примерно, на това експо. Просто трябваше много силна воля да се вкараш цялото време. Значи уикенди, излизания, такива неща. Ако искаш наистина да направиш нещо, просто трябва да ги отпишеш. Първото ни проект, че беше игра цяло на български. Но бързо открихме, че просто няма как с само българската аудитория да стигнеш до някъде. Съответно се целим към по-интернационален пазар, като седим платформа Steam, тя е най-голям интернет пазар за игри. Така, най-разпространената платформа, най-известна съответно. В момента сме стигнали на точка, която ни трябва някакво финансиране, вече допълнително, защото не можем да си позволим абсолютно всичко сами. Тук идва голямата търсена общо на спонсори или начини на финансиране. За щастие има много опции вече в днешно време, не както преди. Има платформи, които като Kickstarter, които хората могат и да дадат пари, ако ти харесат проекти и така нататък. Има, нали, хъбове специално организирани за такива проекти, които взимат млади таланти и пускат, нали. И отделно много повече започва да се разпознава гейминг индустрията като голям медия. Това е времето да се пробива и не сме стигнали до един етап, в който можем да покажем вече нещо с тия години труд, но определено не е лесно и определено не е за всеки да почва от начало. Значи препоръчвам, ако някой иска по-скоро да търси студио, в което да влезе или стаж да се обучи, защото наистина трябва ти много хора, на които имаш огромно доверие и много труд за да почва от начало.